От метод за колективно психиасване и паникьосване, истерията COVID май се превръща в оръжие за персонален политически отстрел. Президентът Радев беше прострелен. Буквално в гръб с COVID, куршуми, домашно производство май. Според собствените му думи, той е станал жертва на активно мероприятие, скроено от тукашните му доброжелатели. Но гърмежите отекнаха чак в Талин, столицата на Естония, и предизвикаха много неприятен дипломатически скандал. Някой от София вероятно е снесъл на естонската страна, че Радев бил имал продължителен контакт, както пишеше във Фейсбук страницата на естонския президент, с заразен от коронавирус. Още при кацането си в Талин обаче, президентът си направил PCR тест, както стана ясно днес, отрези, и чак тогава му съобщили, че генералът, шефът на ВВС, генерал Петров, е бил заразен и е дал положителен тест на коронавирус. Тестът на президента обаче бил отрицателен. Но след първия кръг от срещи, симпатичната естонска президентка звъннала на Радев по телефона и отменила официално събитията с неговите и на делегацията ни участие. Сайтовете на властта изреваха моментално на умряло, сякаш се чакали скандала. Радев бил скрил от естонците, че се бил срещал с шефа на ВВС генерал Петров, чийто тест се оказал положителен. И уж от естонското военно разузнаване били прехванали информацията за лъжата. Джеймс Бонд ряпа да яде. Но като знаем какъв агент 007 от своя страна е шефът на българското военно разузнаване, полковник Велко Атанасов, и какъв порно скандал се завихри с него само преди седмици, нищо чудно доносът на президента да е снесен наистина именно от София. Като министър на отбраната, Красимир Каракачанов е принципал на тайната военна служба. Оскандаленият с голи снимки полковник Велко е негов човек, негово назначение, а Борисов ги държи за гушите заради тая излагация. Всички вкупом мразят Радев, барбар с рейтинга му, и търсят сгода да го цакат публично. Мимолетната среща на президента с генерал Петров на официално честване им идва направо дюшеш. И хоп, интригата е готова. Радев е сготвен на международен терен, като някакъв напълно безотговорен вирусоносител. Контрабандист на болести. Нищо, че президентството отрича да е имало продължителен контакт, както пишат естонците, между двамата генерали. Контактът е бил мимолетен, при това цели два дни преди шефът на ВВС да обяви, че е заразен. Двата отрицателни теста на държавния глава в рамките на седмица бяха минати метър от казионните плювалници. Скъса се да прави тестове този човек и всичките отрицателни, но беше поставен в унизителното положение на карантиниран, включително и политически. Е какво по-нагледно доказателство, че с COVID заплахата може да се злоупотребява на терена на политиката и на геополитиката, въпреки презрението към конспиративните теории. В Талин Радев трябваше да поеме председателството на амбициозната инициатива, наречена Три морета. Един от бонусите на тази престижна позиция е, че забива гол във вратата на плюещите го, че е креатура на Кремъл и на пенсионирания генерал Решетников, защото Трите морета са Черно, Балтийско и Адриатическо, а това е стратегически план за геополитическо и икономическо свързване на държави от Евросъюза по линията Север-Юг. Той здравата бърка в здравето на Путин и в имперските апетити на Москва. Преди време премиерът Борисов доста кисело и ревниво коментира сбирката на представители от групата Три морета в София. А поканата към Радев да поеме председателството и в Талин явно е изнервила
повелителя на блуждаещата джипка и с пътниците му. Особено на фона на тримесечните антиправителствени протести, които започнаха под мотото «Мутри вън». То беше изречено от президента на площада и му докара до главата такива пропагандни клетви и ругатни, че по времето на Сталин разстрела щеше направо да му се види песен. Но сега екзекуциите са по линия на черния пиар, на пропагандата и с контролираните и зависими медии. Не, че съм много голям фен на президента Радев. Той не е безгрешен, нито като човек, нито като политик. Обаче, кампанията срещу него напусна границите на здравия разум. Тя вече направо стана вампирска и очевидно прокарва пътя, евентуално на Борисов да стане президент, ако му се наложи да се махне, а вероятно ще му се наложи, от премиерския пост. COVID-кризата идеално се вписа в арсенала на политическото омаскаряване, на заклеймяването и на отлъчването на черните овце от подплашеното стадо на нагъждачеството. Ние си обитаваме нашата демокрация, в която тикви, поцинковани кофи и махленски гейтове се борят за надмощие с елементарната човечност и елементарната нормалност. И за сега изглежда, че първите успяват, защото хитруват и се заиграват с страховете, с слабостите и надеждите на социално ощетени и доста простовати същества. Давам ви още един пример за този съмнителен успех. Водещият на БНТ Георги Любанов, по правило любезен с силните на деня, обяви онзи ден, че е дал положителна проба за коронавирус. Ведър, безсимптомен, но положителен. Това се случи часове, забележете, след като бе поканил в студиото си доцентът Анас Мангъров, изтъкнат инфекционист и опонент на преиграването на властите със страховете от заразата, включително и с PCR-тестовете. Но бе поставен в поза партер, бе притиснат до стената да се тества принудително с прозрачната цел да бъде професионално дискредитиран на терена на чисто малоумни и много разнопосочни казионни мерки. Без участието на медии и журналисти, които са на хранилка на властта, превръщането на COVID-страховете в оръжие за умишлен политически острел, разбира се, нямаше как да стане. Полезното в цялата тази тъжна гледка е, че мистерията на парите и властта, определяща отношението към така наречената пандемия, поне частично е разгадана. И това не е само мистерията на българските гласове в случая. Честно казано, започва. Днес, в Честно казано, с Люба Колезич ще видите два лагера и един коронавирусен проблем. Ще намери ли обществото ни ваксина срещу дезинформацията на тема COVID? В разговор без маски влиза доктор Иван Маджаров, председател на Българския лекарски съюз. Колко още ще живеем в объркано общество с изнемощели лекари и политици, които потриват ръце да управляват страха ни? Естетическият отговор на ограниченията. Гостува стилистът и предприемач Митко Дамов с неговото дефиле на концептуалните модели. Един порив за красота, която винаги е на мода. Какво обаче го гневи в подхода към епидемията? На теб ще дам тръба, а на теб реактор. Борисов трети в стихията на преродените енергийни проекти на Балканите. Що за енигма е българският интерес в харчовете за строежа на новия поток и в плановете за седми блок на АЕЦ Козлодуй? В търсене на смисъл за потрошените милиарди следва разговор с финансиста Владислав Панев и с адвоката Албена Белянова, която в началото на годината сезира Европейската комисия за проекта Белене. Съвременните пазители на таланта. Каква е съдбата на една от най-успешните български музикални фондации, тази на маестро Йордан Камджалов, на връх 10-годишния юбилей? Говори журналистът и PR-експерт Соня Момчилова за избора да спасим меценатите или да пренапишем мита за Моцарт и Салиери на български.
Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроконтакт.